Психиатрията в Корил ще бъде преместена в София. Това е една от спешните мерки, които ще вземе Здравното министерство след инцидента, при който пациент уби друг пациент. От до година ще се увеличат и заплатите на работещите в психиатриите. Подобни сцени за работещите в Корило ежедневие. Късмет е, че в този момент има няколко санитарки. Толкова години не мога да знам колко пъти съм удряна, но и скоро имах ритник в очите тук. Колежка имаше удар тук. Често викам от мъжко санитари да ни помагат. Много често. Защото персонал няма. Днес работният ден за старша сестра Велчева започва с инцидент. Тази пациентка е бутната от друга и се нуждае от рентген. Затова пътува, придружава сестра. В същото време санитар е на дело. В отделението преди 30 болни остава един санитар и аз. Заради всичко това и след инцидента ще въведат специализирана охрана. Специално за нашата болница вече е решено тя да бъде пребазирана в София. На трето място се взе решение категорично в следващия бюджет 2016 година да се увеличат заплатите на работещите в държавните психиатрични болници. Също така в психиатриите ще могат да бъдат обучавани млади специалисти, за да се привличат нови кадри. За новините на Нова, Мария Милкова.